Това беше за днес. Вие гледахте първото издание от шоуто Най-добър клубен танцор за 2008 година. Идеята на нашата продуцентска къща и на нашите партньори е да организираме няколко шоута в цялата страна. Надявам се да събереме сили и спонсори за следващото шоу, което да направим в Бургас, след това в Пловдив и един хубав финал в София. По този начин ще направим един национален тур за най-добър клубен танцор. Разбира се, няма да забравя и клубните танцорки, които са доста по-интересни за повечето от вас, уважаеми зрители. Не искам да ме обвинявате, че имам гейски наклонности, като напоследък снимам само мъже. Знаете, че Фитнес Мания е еротичното предаване за фитнес. Очаквайте следващата неделя един конкурс, който е изцяло посветен на жените. Той се проведе на морето това лято и там заболвахме най-красивите кадри на добре изпечените и поддържани женски тела. Чао! Това предаване се излъчва с помощта на Genesis Nutrition, хранителни добавки от САЩ. Sevex Pharma. Командо, охрана и сигурност. Рекламна агенция Blue Advertising. Климатични системи на Гоя. Енергиен клас А. The Coolest Solution. Комнет. Доверете ни се и вие. Рекламна агенция Емарт. Имам идея. Добре дошли във виртуалния свят на фитнес мафията.